Добър вечер, уважаеми зрители. За първи път в историята на европейските шампионати по художествена гимнастика три шампионки в многобоя – Елизабет Колева, Александър Тимошенко, Съветски съюз и Адриана Дунава, Дунавска. Два златни медала за България. Ще добавим ли трети и днес? Това ще разберем в следващите минути. Второ изпълнение на ансамбловите съчетания. Този път с три обръча и три ленти. Във временното класиране начело България, следвано от Съветски съюз, Испания, Унгария, Италия, Федерална република Германия и така нататък. Днес първи започват испанките. До тук. Една десета ще отнеме комисия П за изпълнение. Интересна размяна. Объркване. За съжаление, накрая общото впечатление от композицията на Испания малко се помрачи. Една композиция с много движение, с разнообразие на фигурите. Трудно може да се измисли по-трудна комбинация от два уреда. Техниката на владеене на обръча и лентата са съвършенно различни, а гимнастичките трябва да превключват, да се подготвят технически и емоционално, ако щете, за стотни от секундата. Отборът на Испания получи високи оценки в първия ден за изпълнение с 6 топки, 9,9 за композиция и 9,800 за изпълнение. Този път 9,850 за композиция, 9,200 за изпълнение след грешките, които видяхме. 38,750 за унгарките. Това засяга възелът на борбата и раздухва амбициите в останалите отбори за медал. Започва отборът на Унгария. Четвърто място във временното класиране. Thank you.
композиция на унгарките. Наблюдавайки турнира в многобоя, вече констатирахме значителният напредък на гимнастичките от тази страна. След изпълнението, което видяхме, вече сме уверени, че те са първият отбор, който гледа към бронзовите медали на европейското първенство в ансамбли в Италия. Комисия А за композиция. Номер 1 София Бура, Гърция. 2 Жужа Фриц, Унгария. 3 Габриеле Штумер, Австрия. 4 Елена Кобилене, Съветски съюз. 5 Милдред Кристоферсен, Норвегия. И 6 Блекер, Холандия. Комисия Б за изпълнение. Номер 1 Катрин Феро, Франция. Номер 2 Мария Тодорова от България. Номер 3 Марина Ровина, Италия. 4 Тернштранд, Швеция. 5 Кабрера, Испания. И 6 Блажена Петрова от Чехословакия. Отборът на Франция. 7-мо място във временното класиране, заедно с чехословашкия състав. Основните изисквания при играта с ансамбъл е да бъде ярко подчертана, да бъде подчертано общото усилие за взаимодействието между шесте момичета и юридите, с които те играят на терена. Това условие поне е отлично изпълнено в френското съчетание. Много оригинални. В последните години това е мнението ни за французойките, което потвърждават и този път. 39-0-50 сборът на унгарките, след като получиха 9-8 за композиция и 9-7 за изпълнение. За сега начало във временното класиране, но очакваме най-силните, нашите момичета и после отборът на Съветския съюз непосредствено. Ставрева, Анастасия Шаренкова, Снежка Михайлова, Биляна Кендерова, Стела Ангелова и Мариела Пашелиева. Това са нашите момичета от съчетанието с топки, което си игра в първия ден, излизат Камелия Дунавска и Юлия Момчева и на техните места застават
Стела и Мариела. Най-малките в този състав, само 15 годишни. Ето на първи план виждаме Мариела Пашилиева. Отлично. Догони леко изхвърлен страни уред. Ветрина, настроение, закачка, ако щете. Днеска Робева твърди, че идеята за това съчетание е прословутата серия на Доньо Донев, тримата глупаци. Много показателно е това, че нашият ансамбъл изпълнява две съчетания от съвсем различен стил, в съвсем различна светлина. Това показва богатството на талантите на нашите момичета и естествено творческото въображение на техните треньорки. Старши треньор на ансамбъла е Димитричка Маслева. Много й помага Диана Табакова, бивша европейски световна шампионка от ансамбловото съчетание. Ето тук на този каданс видяхме отлично представени и на Стела Ангелова, Таня Ставрева, Анастасия Шаренкова, Снежка Михайлова, Биляна Кендерова. Това са четирите момичета, които играят и в двете съчетания. Анастасия Шаренкова в близък план, сега Таня Ставрева и максимална оценка за българките, напълно заслужена при тази композиция, пълна с риск, изпълнена точно, умно и вдъхновение. Излизат съветските гимнастички. Янина Затоливетер, Лариса Савченникова, Соня Баби, Ирина Струнникова. Това е момичето, което изпълни четворния пирует в ансамбъла с топките. Яника Мелдер и Елена Ховодова. Аплодисменти.
оригинално начало. Възможност за 15 секунди за навлизане. Сега е задължителната пауза. И от тук нататък се засичат хронометрите. Прозвучава Болеро на Равел. Завързана лента виждам. По-трудно се играе с такава, особено при смяната на уредите. Да, това е първата. Вижда се много добре. Двойно усилие изисква това от гимнастичката. Композиция богата, пищна, артистична. Още в началото казах, няма уреди, които по-трудно да се съчетават, отколкото обръчи и лентата. Различна специфика, различна техника на владеене. И това пролича до голяма степен в съветския ансамбъл. Във всеки един момент има опасност от заплитане на лентата. Нейното връзване има опасност от смяната на плоскостта на образите. И въобще един добър експеримент, едно изпитание на умението на гимнастичките и творческите възможности на всички треньорки по света е хрумването на Международния комитет по художествена гимнастика. Да направи именно такава комбинация от уреди за ансамблово съчетание. За съветския ансамбъл вече отговаря Олга Морозова, бивша майсторка на спорта по художествена гимнастика. Творческият извор, мозъкът, това е Дмитрий Бегак, за който говорих нееднократно по време на нашите репортажи. Един от най-големите солисти на Бълшой театър, партньор на самата Галина Уланова, след нея на Лепишинская, на Майя Плисецкая. 10 за композиция, 10 за композиция и 9, и 9 за изпълнение на съветски отбор. Разликата се свежда на 2 десети. Сега отборът на Чехословакия. 7-ма позиция във временното класиране.
едно заплитане на лентата? Още един момент, който ще запомним от тяхната композиция. След претъркалването на обръча под телата на плътно наредените една до друга гимнастички. Композиция на гимнастичките от Чехословакия, за съжаление, с пропуски в изпълнението. Оценката на комисия А ще бъде значително по-висока от тази на съдийската бригада за изпълнение. До сега Чехословакия е печелила 3 пъти бронзови медали на европейски първенства. Четвърто място във временното класиране. Начало България, след съветски отбор, на трето е Унгария. Играят домакините от Финландия. Финландските са седми на световното първенство във Варна и само това, че започнаха първи, съчетанието се със топка, може би се отрази на по-ниската им оценка от деня на началото на първенството. Девета позиция във временното класиране, но съм убедена за себе си, че ще отидат доста по-напред. Девети
800, 9 и 600. Седмо място във временното класиране за финландските.